Турджевели, мъжи и жената Мариана и Георгиева. Те били мъж и жена, докато едно време мъжа, жената си почивала на дивана, а мъжа искал да яде. Ето я Мариана. Този ден тя лежи, а мъжа е ползвен. Абе, скъпа! Може такова нещо цял ден? Без глоб да ям, кога ще ям? Ми чакай да си почина, бе. Това да се почина, бе! Абе, като ти си мнеди шамара, искам боб да ям, наше две седмици, а трябва ям боб да ям, бе! Не как ще пърдим без боб? Ще се почивам. Като ти си мнеди шамар, ще виж, искам боб веднага, ставай! Тапанар, искам развод. Чакам аз развод, бе! Ма може такова нещо? Тя всеки ден не ми прави боб. От две седмици я карам да ми направи боб, а тя не иска. Може такова нещо? Жена да не ми прави боб, това е невъзможно. Как мога да не ми прави боб тази жена, бе? Не си, че съм се оженил за толкова грозна жена, като тежи 100 тона. Па няма и боб да ми го сготви. Сега ние взимаме интервю на Мариана. Как не го е срам този моя мъж? Голям педал е. Как не го е срам? Аз не съм му прислужница. Да престане вече. Ще искам развод. На другия ден Мариана отишла в козметичния магазин. А фризьор ѝ правил прическа. Ето е Мариана сега с новата си прическа. Ау, колко съм хубава. Мъжът ми ще ме хареса. Вижте каква съм красива. Благодаря на фризьора. Сега ще му платя. Изчакай малко да си извадя от чантата пари. Колко лева дължи? 120. Защо? Ими, грим, коса, червю, спирала, маникюр, масаж. Може ми дадете и 20. Защото си не е редовна. Ето ви 14. Добре, утре ще ми донесете. Не, чакай. Те са 14. Ето ви 16. 16. Добре, айде, 16 лева, нищо. И без това сте нередовна клиентка. Така. Мариана се прибрала от дома и мъже какво да види. Абе, Мариано, какво си направила? Какво е тази грозна причешка, бе? Виж каква съм красива, не ме обиждай. Каква красива, така ли? Това е перука. Как може? Ах ти! Ах ти! Мариано! Ти си бил мъж! Искам ти се шивам един... Значи... Иван почна да бие мъжа... жената. Аз се оказвам мъж. Той бие! Бие! Чакай. Той сега ли? Добре, хора! Това беше всичко за нас. С Армина Кръстопът. До другия ден. Айде! До утре!